Здравейте на всички, които ме гледате. И днес ще играем в Hypixel. По-точно ще играем Skywars Hypixel. Тук съм и пуснах някой случайен бот. И това е insane. И Skywars вие просто трябва да спечелите, да убиете всички. И нещо подобно е. Хайде бе! Имам по-рано. Също това ще е информативен клип, където не мисля много да печеля. Искам само да ви запозная с моя режим на качване, малко повече да се опознаем. Да. Първото нещо е, че съм на 11 години от град Бургас. Казвам се Георги. Има някакъв Diamond, който искам да го бутна. Не знам как. Обаче, тъй като гледам, съм най-неопнатия. Ужас. Да. Да. И също мисля да качвам в един път на ден-два. Да. На ден-два. Понеже не е толкова забавно да качваш постоянно. Нека да отида долу. Долу няма пък нищо. И да, тук ще качвам загуби главно, защото те са по-забавни и без това е информативен клип. И ще играя нещо, понеже на черен фон не е толкова забавно, колкото да има какво да гледате. И да, ще снимам на игри на Майнкрафт и на много мини игри на Майнкрафт. Като, например, Skywars, която в момента виждате, Creative Wars. И той има много як меч. Yes. И обаче как само обрах айтеми, това никога няма да забравя. Никога няма да забравя. И все пак, много ти благодаря. Ама, може ли да ти спре спирането за малко? За малко да ни мърдаш. Тази игра, ако спечеля, ударете един лайк. Кой са бяга, бе? Кой бяга, бе? Той е са страхливец като мене. Майса, аз не съм бързо човек. И сега го пресрещам. Игри, които обичам, са Minecraft Team Fortress и Creative Wars. Тях ще играя главно. Котьо е самяла. Къде отиде? Ампоро. Къде отиде? Ей го там. И също така не обичам толкова. Тоест, предлагайте в коментарите на какви игри да снимам. И пак ще поставя. Например, ще напиша в описанието 3 игри. Minecraft, които повече да снимам. Minecraft, Team Fortress и Creative Wars. На коя игра повече да снимам? Да кажем, Team Fortress има 5 човека.
казвам, че искат да играе Team Fortress, а пак ще искат Minecraft. И ще играе Minecraft. Повече. Това зависи само от вас и трите игри много ми харесват. И имам възможности трите. И да. IP ще има в описанието, то сървър е премиум, така че премиум трябва да рече да сте купили играта. И да. Нека да си ударим една спитка, да отидем. И може би след тази игра ще приключвам. Но нека сега да се насладим на геймплея, защото свърши информацията, но не ми се спира клипа. Тук ще е някакво гадно. И да, наистина ще е някакво гадно. О, здрасти! Той да не е БГ, не. Но там се видя като Г. Мани, беге. Да, клиповете ще са дълги, около 15, половин час най-много. И да. Малко се саднаха, но нищо. Нека да се включа Speed 4-ката и благодаря, че гледахте. Аз бях Captain Isaac. Очаквайте клипове от мене редовно около един път през ден-два. И да, благодаря ви за гледането. Харесайте и ще станете Айсъчко. Абонирай се. За какво да се абонираш? Ще станеш капитан. И коментирай. И аз не знам що, ама пак коментирай. Чули?